вейте пичове, днес ще правим топ 10 на морски примамки. По-скоро 10 задължителни примамки, които трябвате да вземете за морето. Аз съм избрал моите 10, казал съм му и на него и той да избере 10 примамки, без които не би тръгнал. Все пак знаеме, нали, примамките са скъпи по 30, 40, 50, 70 лева. Айде, ще се видим след малко. Здравейте! Тук сме с Асен. Днес ще гледаме топ 10 примамки. То по-скоро не топ 10, кой е по-добър. Еми, кои ще са най-необходимите 10 примамки, които трябва да вземете за морето. Ако трябва да избирате 10, кои 10 бихте избрали? Днес трябваше и Асен да донесе неговия избор от 10. И аз моя избор от 10. Той ги е подготвил, но ги е забравил. Но нищо. Ако има съвпадения, да, следващия път той ще покаже неговите. Ако има съвпадения, той ще каже, нали, все пак да видим дали е марка, воблер, дали е марка, размер. Сега ще видим. Добре. Малко предистория. Първия ми риболов в Гърция беше на Тасос 2011-2012. Имах успех, хващах кокали си, лавраци и дребни баракуди. Това ме запали. Малко след това почнах работа. Запознахме се тук с колегата и с още един приятел Боян. Той в момента няма как да дойде. И с него запалих ги и отидохме на риболов. Къде? На Лагос. Тогава беше актуално. Началото на морския риболов. Порто Лагос. Порто Лагос, да. Засекохме се там с Калоян, тогава беше известно това място, в смисъл по него се запалиха, тръгнахме във раците. Аз имах около 10, 15, 20 воблера, една трета от тях не бяха морски. На него му дадох макс рап, той веднага се учете с лаврак. Боян имаше само една клатушка, която неговото детенце, момиченцето му е беше пипнала за късмет, още с стъпването. Слезна по къси гащи октомври месец, всички бяха се такова ли с планинско облекло, заметна по джапанки на гайз до колена и удари лаврак килограм и половина. След това удари елефер на същата блесна, запука Нико Калис и докато никой не ловеше нищо, той ги разби с една блесничка на Пезон и Мишел, мисля, че беше тънка сребриста, но това си беше късмета на начинащия и за старт. След това нещата изобщо не са така, трябва да сте подготвени и да имате примамки. Така, да започваме. Аз съм подготвил малко повече от 10, защото нямаше как да не тръгна с 10. Нали, разбираме, че който искате първа да ходи в Гърция, това е доста скъпо, понеже един воблер варира от 30 до 70-80 лева. Е важно да подберете правилните примамки. Така. Започваме. Ако имате 10, примерно, ако трябва да изберете 10 воблера, това са и примерно 400 лева. Така че е важно да изберете. Така, да започнем с това какво съм приготвил аз. Ето. Кои воблери бих взел? 10 воблера, които бих взел, ако можех да избирам само 10. Естествено, тръгвам с 2-3 кила воблери. Обаче, ето. Дори повече. Той има повече. Той има три пъти повече от мене. Тръгва с три касетки воблери в Гърция. Към и се изгърба, да. Да, ето го първия. Дуо, не е флайер, 20-ката. Този воблер има добра игра. Не лети много добре, но ми е донесъл доста риби. Смисъл, хващал съм с него и маятика, и лефери. Лови и дребни, и големи риби. Доста е добър, имитира зарганче. Любимия на всички цвят Сайори. Сайори, да. Така нареченото. Който уж спрямо от производство, после го пуснаха. И така. Така, това е един от воблерите, които бих взел. Следващия, да видим какво тук, какво има. Ти Дуо беше ли подготвил? Дуо, да. Кой е размер? 17 Сайори. Къв? Само. Сайори. Ама какъв модел? Флайер? Флайер. Флайер. Добре, първо съвпадение. Ето, 17-ка флайер и той е бил подготвил 17-ка флайер. Така, още един 17-ка. Така, след това да видим. Айде видим какво се случва на повърхността. Задължително винаги си взимам гън. По възможност и сами, но понеже съм ограничен до 10 примамки, съм избрал Gunfish Lucky Craft. Ти беше ли подготвил? Подготвен е той също и той е от... Второ съвпадение. Така. Ой, куките са остри, внимайте. Даже така, доста. След това. Опа, какво има тук? Така популярния последните една-две години. Jackfin.
на който се направиха десетки копия българските БГ майстори, правят добри копия. Това в случая е оригиналчето. Така, задължително на повърхността, имитира добре зарган. По някой път, когато не иска на нищо, на него може да имате успех, но не е панацея. Не значи, че ако имате само такива в кутията, ще хванете. Така, да видим какво друго. След повърхността. От масовите воблери 14 см. Ето това. Представи го ти есенски. Това е Shimano Silent Assassin. Може би е един от най-летящите воблери. Да, с него сме правили тест. Помежду другото ще сложа линк към видеото да видите. С него направихме колко метра? 80-90 метра. Нещо от сорта. 80-90 метра и духше и насрещен вятър. От всичките кастингови воблери, които тествахме, той е изсвърча най-много. Направо сцепи мрак. Задължителен воблер. Ти беше ли го подготвил? Подготвил съм и него. И него съм го подготвил. Значи още едно съвпадение. Колко съвпадения станаха? Три съвпадения. До тук три съвпадения. Задължително воблерче. Той и на него може да хванете всичко. Сега неговия сигурно си бил друг цвят. Аз такъв имам. Цвета ми е друг, да. Но... аз такъв имам. Така, колко станаха до тук? По-ши ги броим. Така. Пет воблера са. След това, аз лично винаги си носа и едко. И едно шорлайнерче. Дайва Шорлайнер. Шайнер. Да. Пак горе-долу 14-ка. Това е универсалния размер. За всичко става. Ти беше ли подготвил така? Подготвил съм и така. И така ли беше? И за... такава съм взял. Само че друг цвят. Четвърто съвпадение, дами и господа. Само че цвета е. Добре. Ето. И ешо. Пак като говорим за 14-ки. И още един актуален воблер. Смит Халука. Смит Халука или както на Тасос българите му викат Халугата. Халуга. Гоблер Халуга. Да Гоблер, знаете, халуга. Това цепи паламудите Воблер Халуга. Всичко лови не и ти ли го беше подготвил? Това същия цвят? Същия цвят. Аз от тебе го видях. Помежду другото предложиха му безплатно спане за цял сезон, ако даде тоя воблер, тогава го нямаше никъде, ама той не го даде. Така. За него може да кажем, че той също лети много добре, но има по-слабо изразена игра. Не е като дайвата и като шиманото, той е малко малко по-усмирен, така да го нарека, което в някой случай е по-добре. Аз искам да ви покажа нещо друго, което забелязах. И аз сравнете Смит Халука с дайва Шорлайна. Общо взето, като ги погледнете, са си едно към едно. Са почти едно към едно, да не кажа едно към едно. Преди години това беше върха, всички мятаха и ловяха само стоя, сега е този. Де факто като погледнете, разликата е минимална, даже дори ъгъл на лопатка, големина на лопатка, ъгъла може би на дайвата е малко по-надолу, има по-ясно изразена игра. Точно заради това, да. Този просто по-леко тръпти по някой път, нали, това ги дразни. Така. Другото, което съм подготвил аз е Sea Fingerче. Лек воблер, лети доста, има много интензивна игра. Ти беше ли го подготвил това? Подготвил съм и. Още едно съвпадение забравих, кое подред. Пето май. Така, с този воблер последния път на нея му деня се бяхме наредили десетина човека. Всеки мяташе, леферите бяха наплашени. Единствено аз успях да измъкна две рибки, една е това. Просто има доста изразена игра, някой път помага. Груба грешка е да си мислите, че ако вземете примерно са, ако ловите воблери само от една марка, трябва да имате от различни видове марки, защото всеки е характерен с нещо, по-особена игра, по-интензивна, по-така, не може да се напълните само с един воблер и да очаквате, че марката ще хване риб. Дори по някои пъти самото тяло, някои воблери, като той е с по-тънко тяло, това е решаващо. Някой път не искат толкова тумбести воблери и изимат на по-тънките. Така, следващото, което съм подготвил е и това. Нощен цвят. Lucky Craft Surf Pointer. Още едно съвпадение. Още едно съвпадение, шесто. Само че... С какво е по-различен този воблер от останалите? Асен може да ви каже, защото той скри шапката на Тасос на едно пристанище на всичките, с като извади ей тоя кос. Само че друг цвят. Друг цвят беше по-розов. Това е много интересен воблер, потъваш, който слиза на по-голяма дълбочина от стандартните миноли.
То е слиза на около 1,50 и 70 и позволява бавна проводка, позволява паузи и характерната му игра много в случая на Тасос беше много, много решаваща и се оказа бияч от, от всички други воблери, само на него калоята, само че на розов цвят. Да, от това успява хване и Лефер, успява хване и Баракуда, рибите бяха там. Мятахме им какво ли не, аз изредих от такива до такива примамки, абсолютно нямах дори удар, то успява хване две риби, единствен на пристанището. Може би му спомогна това, че гази малко по-надолу, държи се, не знам, сигурно нещо и играта ги дразни, на паузи, каква проводка? Еми, права проводка, права проводка с пауза, с лек пауза, лек туич и общо взето, но искаше бавно водене тогава, защото рибите бяха там, но не бяха активни, бяха наплашени, просто... Да, имаше мрежа отпред през пристанището, може би, защото слиза малко по-надълбоко, аз така си го обяснявам. Може би дълбочината, да. Така. Следващото, което аз не бих тръгнал без него е фиш. Едно да е, ама да е фиш. Задължителен. Супер реалистична игра има това нещо. На него може да хванете всякакви риби. Абсолютно всички. От лавраци до дънни риби, до групери, стири. Той е много подходящ за... Може да се води на права проводка, може тип за бяла риба. Общо взето, трябва да има един и такъв. Така. Да видим какво съм подготвил. Това може би е последния. Ей, това нещо, така както го гледате. Деветка, дуелче. Това също може да ви донесе всякакви риби. На него съм хващал кокалиси, лавраци, когато на нищо друго не е искал. На него съм хващал лавраци, когато им искат по-малки примамки. И общо взето това е. На него дори имам и 3 кг в разпер. Винаги го нося в кутията, независимо дали е сладководен или морски. Подготвил съм още един свят за нощен, пак Slim Fingerче. Воблерите май станаха повече от 10, но общо взето, какво трябва да гледате? Не е значение точно марката, така както видите съм наредил от 9 см до 20 см. Трябва да имате дори и 7, забравих да взема дуелчето, което дуел гази хардкор. Дуел хардкор, аз съм го взел. Да, той го е взел, аз забравих да го взема. Последния път на него хвана Леферче, то е седмичка, общо взето трябва да има то от 7 см до 20 см. И това е. Другото, което искам да допълня е, че нали, някои от воблерите, да речем този елиплес и той е плитко газеш, който спомага за да не закача на плитки места за лавраци и така нататък. Трябва да се гледа и по пясък, ако е плитко дъно. Той е гази на около 30 см и общо взето това е важно. И последния си фингър, който е, той е типично нощен цвят. Това не значи, че и през деня няма да хванете, но е хубаво да имате и така и... Да, освен размерите и цветовете. Цветовете играят роля, който и каквото ми да говоря, аз съм се убедил, че цветовете играят роля и то значително. Трябва да имате. И от ярки до естествени цветове. И натурални също. Така, и важното е дистанцията. Воблерите, които правят голяма дистанция. Хубаво е, нали, да имате и такива, които са с интензивна игра на близко. И общо взето, ако сте харесали това видео, ударете по един лайк, абонирайте се и не забравяйте да напишете в коментарите долу какво искате да гледате следващия път. Ще се постараем всяка седмица да правим по едно такова видео. Дали ще анбоксваме разни неща, дали ще говорим за примамки. Лайкнете и до следващия път. Напишете в коментарите какво точно искате да видите.